пътуваме към емблематично селище в Родопите. Той е известен зимен курорт в Южна България. Намира се в област Смолян по главния път Пловдив-Смолян. На около 75 км южно от Пловдив и на около 10 км северно от курортния комплекс Пампорово. Градът е административен център и притежава олимпийска слава. Има ли нужда от още жокери? Чепеларе е разположен в планински район в Родопите и със своите 1232 метра надморска височина е вторият най-високо разположен град в България след Доспат. А сега да се обърнем към историята за кратко. В долината на Чепеларе са намерени предмети и некрополи от епохата на неолита. Могилни некрополи от 4-5 век след новата ера, гробници на българи-християни от 12-14 век. Първите заселници на мястото на днешния град са от преди около 300 години. Съвременното селище е основано в началото на 18 век. На 1 октомври 1899 година в Чепеларе се основава дружество на македонската организация с председател Георги Мерджанов. В годините селището се развива с темпото и придобивките на цивилизацията. През 1880 година се открива пощенска станция и е прокаран телеграф. През 1921 година Чепеларе, по това време село, е електрифициран. Местното туристическо дружество е основано през 1934 година и носи името Студенец. През 1950 година е създаден пещерен клуб. Първата скиорска школа в Чепеларе е открита през 1954 година. Нейните кадри постигат първите успехи в ски дисциплините за България. През 1970 година се провежда първото ски състезание за купата на Чепеларе. Стъпка по стъпка пристигнахме на площад Олимпийски. Площад Олимпийски е разположен в центъра на високопланинския град. В центъра му са оформени 5-те олимпийски кръга. Централно място заема и паметника на Васил Дечев, първия градоначалник. Чепеларе е град с утвърдени традиции в зимните спортове. Роден град на Екатерина Дафовска, спечелила първия и единствен златен медал за България от зимни олимпийски игри в Нагано на 9 февруари 1998 година в дисциплината 15 км индивидуално. В общината решиха да имат на тази дата зимен празник, който се отбелязва всяка година. Децата не ходят на училище,
качват се горе на Мечичал и се организират най-различни състезания. След моите успехи, след успехите най-вече и на Радо Янков, който е доста по-скоро, той също донесе Световната купа по сноуборд, много деца се запалиха специално да тренират си сноуборд. Така че ги разделяме в двата спорта, биатлон и сноуборд. Плавно натискане на спусъка искам да виждам. Тук се намира нашето стрелбище за въздушно оръжие, което го направихме тази година и се проведаха две състезания. Една купа и държавно републиканско първенство. Ние искаме да продължим традицията и да изграждаме добри състезатели и България да се гордее с тях. Отбора се състои от 30 деца, възраст от 10 години до 17 години. Нашия спорт е зимен, така че времето ни ги плаши идеално и децата ни се плашат от студ и от мраз. В момента наблюдавате открита тренировка на сноуборд клуб Амер Спорт от Чепеларе. Аз съм треньор Васил Милчев. Клубът съществува от повече от 20 години, членуват 45 деца в най-различни възрастови групи. Имаме си олимпийска шампионка, имаме си носител на златния глобус Радослав Янков. Нашата цел е да създаваме деца на високо спортно майсторство, но също и масов спорт. Така че когато има една широка хубава основа за развитие, оттам тръгва и високото спортно майсторство. За 5000 град наистина всички почти деца са обхванати след първи клас. Разходката ни продължава към музейна сбирка на ските и ски спорта. Единствена по рода си в България. Намира се в сградата на читалище Родопска искра. Открите през 1998 година, след като голямата българска биатлонистка Екатерина Дафовска печели златен медал на зимните олимпийски игри в Нагано, Япония. Именно тази олимпийска титла е в основата за откриване на такава сбирка. Идеята е на Димитър Райчев. Сред първите дарители и учредители на музея са бивши и настоящи скиори, община Чепеларе и фабриката за ски в града. Музейният фонд от над 700 различни експоната, купи, медали, снимки и други, показва развитието на зимните спортове и ските в региона и спортната история на личности, допринесли за развитието на ски спорта и на града като ски център. Посетителите имат възможност да научат много интересни факти, свързани с някои от най-успешните български спортисти в зимните спортове. Освен наградите, лични отборни на чепеларските скиори, се съхраняват и ски от най-старите, ръчно направени ски, с които се правят първите стъпки в 1934-35 година. Някога някъде използвани до съвременните модели, произведени в Чепеларе във завода до 2015 година. Преди един месец защитихме приза Европейски град на спорта. Зад мен се намира мечето Чепи, което се превърна в един наш символ на града. През 2022 година ще имаме трима участници от Чепеларе на Олимпийски игри в Китай. Радослав Янков, Антон Синапов и Димитър Герджиков. Ставаме част от едно голямо европейско семейство с други 3000 такива града, с такъв приз. Чрез този приз ние вече сме разпознаваеми и участието на нашите шампиони в Олимпиадата през 2022 година няма как да ни привлече вниманието към туризма и към нашия град. Зеленото сърце на България не е просто една картинка или един случайен бранд. Това е символ на устойчивост, на здраве, на чистота и на активен начин на живот. Както е казано, спортът и здравето, те са взаимно свързани и не могат да бъдат изключени. Инвестицията в спорт е инвестиция в здраве. Музеят на Родопския карст в Чепеларе съществува от 1980 година. Той е единственият подобен музей на Балканския полуостров.
музея има експонати от останалата част на страната, не само от Родопите, но болшинството са от Родопите. Каквато е този скелет, изключителен, уникален скелет. Възстановен изцяло от естествени кости скелет на пещерна мечка. Масивен бозайник, който изправен на задните си лапи, е достигал до 4,5 метра височина. Животното е изчезнало след последния ледников период на Земята. В отдел биоспелеология са показани животински видове, които живеят в пещерите. Паяци, скакълци, рачета, стоножки, бръмбари. Един от най-интересните екземпляри е бръмбарът светломразец, който умира, ако излезе на светло. В Родопските пещери са открити и кости от пещерна хиена, от алпийски козирог. Те не са живели в пещерите, но са внесени от праисторическите хора като храна. Имаме една уникална находка също от зъби от космат носорог от района на град Котел. В музея са показани минерални образци, някои от тях изключително редки и само тук открити, намерени в района на Чепеларе, на Смолян. Имаме един първия намерен рубин в България, както и аквамарини, кристали от аквамарин, които са намерени тук в района на Чепеларе. Тук на територията на нашата община има три пещери, които са наречени челевешници. От родопското наименование Челяк, човешки пещери. В тях са намерили смъртта си онези родопчани, които не са приели исляма по това време. Едната е пропастна пещера до село Забърдум, Челевешница, и две хоризонтални пещери, също Челевешници, в района на село Орехово и село Павелско. В последната витрина са показани кости от човешки, именно от тези пещери. Мемориалът е посветен на всички чепеларци, загинали във войните, водени от България в периода от 1885 до 1945 година в защита на нейната територия или за свободата на останалото под чуждото владичество българско население. Паметника е една трета умалено копие на шипка. 34-36-та. Чешмичката долу 36-та в памет на загиналите в войните чепеларци. Тя е с месингова плоча долу, която бяхме на нея на входа. Построеният през 1936 година паметник е открит на 8 август 1937 година от пловдивския митрополит Максим в присъствието на чепеларския писател, етнограф, историк, географ, общественик и политик Васил Дечев и други видни граждани и общественици. До паметника е поставена паметна плоча с имената на 8 чепеларци, загинали в Отечествената война. Се изработват само каба гайди. България има два вида гайди. Едната е джура, другата каба. Аз изработвам кабато гайди, защото свирена също на тая гайда. Каба е голяма. По-скоро е голямо, нещо широко. Каба е това, както има да кажем тук, примерно каба Иван, значи голям Иван. Джурата гайда е тя, която е по-пискливата. В другите фолклорни области е застъпена, не е в средните роди. Като тоналност и различие в нашите видове, както и другата гайда, има ги.
значи, като почнем от това по-високата, ми тази, която е най-масовата, той мога казва стандартна, мантията е най-масовата, и другата, която е в тонално сре, там е, за съпровод за, за жени, за женски хорове, фато е за, мъжки глас, мито е вече, да кажем, по-универсална, става и за, мъже, и за жени, и за деца също. Трите гайдоници, разликата визуално се вижда едната с другата. Е, така ще ги напасна, за да може да ги виждате. Ето. Това, което свири и издава звука, е това се казва пискун. Това е пискуна, то са, аз специално ги правя от, три вида дървета. Едното е бамбук, другото е бъс и третото е един вид храска, аз съм окиш или мекиш. Ето, това е фагаята. Аз предпочитам да ги съчетавам дървета, да кажем, гайдоницата ще бъде от слива, пък ручилото ще бъде от акация. Едното дърво с другото много добре съчетава. Значи ручилото е много, има хубав плътен, нисък звук като, звучение. Сливата пък има един, такъв много приятен, топъл глас, като, гайдоница, като гайда, който галя. Това е среден мех, нормален, така им стандартна гайда за, по-голям човек. Състои се от мех. Меховете са от, ярата или от, кози. Тие, които са наши мехови, са по-големи за от кози. Кожата кожа е много жилава. Тя от нея също се прави кожата на тъпан. Това е духалото, това се казва главина. За самата кожа се захваща. Има три главини. Има на духалото, предна главина, това, което е ръга и което показах от деве. Това е гайдоница, това е моята, е малко по-специална. Значи майстора вече, която е изработил, не е, между живите, за съжаление. И ето го и ручилото, това, което направи. Ето, главината как, като се захваща. Ето го и ручилото. А това, което казва, че свири, ето това, е пискуна. Това пискун, това е, един пискун, който е на гайдоница, това е бамбук. Значи това е, никой не вярва, но това е на повече от 20 години и свира само с един пискун, преди аз свира много. Другото, това е дървото, е това, което каза, това е мокиша. Дърво, което има го тук, специално в нашия край го няма, долу към Бачко го има там и към Равна Тракия. Оттам го добиваме това като материал. Трето дърво, което казах, това е, бъс или свирчовина, както ми като правят, то е сиропа, сока за бъс, от него остават. Тъмността, която свири моята гайда, е в между другото е в мигамон. Затова казва, че е малко по-различна, тя е между ми и ре. Един човек в то от София, някакъв акордьор на пиана, много така му допада звука на, тона до диез. И му пита дали мога да му направя ручил, което да звучи в до диез. По принцип на нашите гочела са до, ре. Това е половин тон под това. Казвам, че мога да го изработя. И му го пратих. Сега чакам да видим какъв ще бъде резултата. Защото той е с, нали, с охон акордьор, музикант е, грамотен е музикално. Така че искам да видя, аз на мен ще е любопитно да видя инструмента, който ще го изобрети, да видим как, ще звучи. Намираме се през сградата на гимназията, която е построена през 1896 година от чепеларския родолюбец Васил Дечев. Тя носи неговото име. За времето си той е прокарал много идеи, заради които сега Чепеларе е процъфтяващ град. Според списъците на кметството тогава, в селото живеят само 1706 жители. Построена е, забележете, само за една година с доброволен труд на чепеларските селени тогава и функционира вече 1896 година, е открита. А в последствие от тук часовниковата кула е правена 1928 година, вече е донастройвана и е монтиран часовник, който е изработен от пловдивски майстор Гарабедиян.
този часовников механизъм вече работи 92 години. Искате да спреме за секунда. Прислужниците, които бяха на училището, на всеки час се качваше човек и от тук, от тази камбанка, чукаше и започваше часа и междучасието. Тук това са тежестите, баласта, с който дърпа пружините, за да може да отброява и по-голямата тежест е за камбаната. Те пак бяха стъклени. После се възстановия с плексиглас. Ето да ви покажа самия механизъм. Гарбедиян, часовникар, Пловдив, 28 юни 1929 година. Два пъти в седмицата се навива, може да изкара до 5 дена. Интересното е, че от четирите страни, от всякъде където се погледне и показва. А вече с този механизъм е от тук. С тази система лостова вече камбаната горе, камбаната е стационарна, а фактически дърпа чупчето, което чука на камбаната. Ето са един примерен часовник, който се ориентираш в момента на как, за да не излизаш вънка, което показва в умален вид колко показва навънка. Дава отклонение зимата от лятото около 2 минути. Това е температурното разширение на металите. И с самото махало, долу с гайката, колкото е по-дълго, с една четвърт оборота и се вкарва в точния ритъм. Часовника е от четирите страни, показва времето и е обърнат изток-запад, север и юг. Ето. Сега на половинките чука поведнъж и другите часовете са колкото е часа. Чепеларският родолюбец само на 28 години, който е бил в продължение, дори не е изкарал целия си мандат. От 1894 до 1897 година е бил кмет на Чепеларе. Само на 28 години. Читалищната сграда, която е отсреща, тя е подарена местото пък от майка му, на Васил Дечев. Всичкото в Чепеларе е просто е дарение. Както и заместник кмета на Чепеларе тогава, Адил Джуров, тук е смесено населението. И, но както виждате, съвместно са работили заедно. Той пък е дарил 120 декара от личните си гори и ги е дал на училищното настоятелство.
и освен паричните средства, и само в момента училищното настоятелство разполага с 120 или декара гори, които се секат, добива се материала и влиза някаква част от паричните средства. Така че за в ето поколението черпиме дивиденти от родолюбивите чепеларци. Според часовника е видно, че срещата ни днес приключва. Отиваме да опитаме знаменития, но без олимпийска слава, смилянски боб. Пътувайте! Не пристигането, а пътуването е важно. Пишете ни на turizmklomba.bnt.bg и не забравяйте да ни следвате във Facebook и Instagram. До следващия път!